Добър вечер! Гледате Линия култура по БНТ-2 от студиото в Благоевград. Ето и темите в предаването. Отбелязваме 111 години от освобождението на Горна Джумая и Пиринска Македония. За историческите събития от 1912 година и значението им в развитието на областния град. Чрез изложба Регионалният исторически музей в Благоевград представя културното наследство на бежанците от Солунско, променили духовния облик на града. В рубриката «Родолюбие» представяме отказ от стихотворението «Думи» на Надежда Захариева. Рецитира Карина Николова от Сандански. Отбелязваме 111 години от освобождението на Горна Джумая и Пиринска Македония. В следващите минути ще си говорим за историческите събития от 1912 година и значението им в развитието на областния град. Гост в студиото ни е директорът на Регионалния исторически музей в Благоевград Кирил Алексиев. Здравейте! Здравейте! Здравейте на вас и на нашите зрители! Господин Алексиев, тази част от България се освобождава доста по-късно. Как се отразява това на населението? Как живеят хората в Благоевград преди освобождението? Ние от Благоевград сме благословени с две дати на освобождение. Едната е през 1878 година, късната зима или ранната пролет на 78 година, когато за много кратко време нашия град така успява да се докосне до свободата. За съжаление, Берлинският договор ни откъсва от свободната българска държава и това веднага се проявява в един огромен брой петиции и молби, които се пишат от местното население към представителите на великите сили, на посланниците на великите сили. Това обаче не се чува от тяхна страна и тогава започва първият въоръжен отговор, да го кажем, на бездушието на европейските дипломати. И още през зимата на 1878 година избухва Кресненско-Разложкото въстание. Това въстание всъщност показва много ясно, че българите от този край, от Пиринска Македония, не са съгласни с решенията на Берлинския договор. И по-късно това прераства в една организирана борба, създаването на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Всичките тези събития, които проследяват големите кризи в Османската империя, чак до 5 октомври 1912 година, когато на щиговете вече на българската армия извоюваме нашата свобода. И мога да кажа, че от тогавашните сводки, от материалите и документите, които съхраняваме в Регионален исторически музей в Благоевград, става ясно, че християнското население, българското население на града, приема много въодушевено Денят на свободата, 5 октомври. Това е много ясно видимо от телеграмите, които се изпращат до българския цар, който пък отговаря на тези телеграми доста така прочувствено. И трябва да кажем, това е голяма дата за нас, защото реално погледнато това е първия град от останалите под османско владичество територии Македония и Одринско, който е освободен точно на 5 октомври, някъде около 5:30 часа вечерта. Казахте, че датата е много значима за Благоевград. Така е наистина, но мобилизацията на българската армия започва още през лятото същата година. Кога започва и турското изселване от града? Мобилизацията на българската армия официално започва през лятото на същата година. Всъщност тя започва още през далечната 1903 година след Илинденското въстание. Тогава става ясно, че с въстанически действия, с различни опити да се повлияе на османската държава или на великите сили, няма да се получи да получи автономия Македония и Одринско. И тогава е взето решението, българската армия започва да се подготвя. Само ще ви кажа, че в навечерието на войната по разчети България трябва да мобилизира около 150 хилядна армия или около 300 хилядна армия в двата театъра на бойни действия. А всъщност в първите дни се явяват като доброволци и като мобилизирани хора над 500 хиляди. И отделно пък хора, които са родени в Македония и Одринско, не са граждани на царство България, това са над 15 хиляди човека, се записват в Македоно-Одринското опълчение.
Така че значимостта, нали, на тази освободителна война, която се случва през 1912 година, е изключително голяма и населението доста въодушевено посреща и от двете страни на границата всъщност се включват в освобождаването на този край. Дружество Традиция постоянно прави възстановка на освобождението. Какво значат оръжията, военните символи сега за българския народ толкова години по-късно? Ами, искам само и да допълня, че освен възстановките, които са вече една добра традиция за нашия град, вече пети поредна година правим такива възстановки на различни моменти от нашата история. Ние доста често, заедно с Регионален исторически музей Благоевград, Сдружение 14-ти пехотен македонски полк Благоевград, пресъздаваме така наречените училища за юнаци, където даваме възможност на децата и на по-порасналите деца да се докосна до истинската история. Т.е. това, което вие казвате. Оръжия, материали, дрехи, облекло, униформи или предмети, които са свързани с историческите събития. Ние ги изнасяме извън витрините. Даваме възможност на хората да ги пипнат, да ги разгледат. Дори да им показваме как работят. И разказваме различни истории, които са свързани с тези предмети. Кой за какво служи, как се ползва, по какъв начин. Децата придобиват много по-пълна представа за това, което се е случвало, за това по какъв начин са повлиявали едни наглед малки неща, как повлияват на върху хода на историята. И смея да кажа, че е доста интересно. Нека сега да видим откъс от филма «Срещи на първия ред», академик Христо Григоров с войводата Ичко Бойчев. А след това ще продължи разговорът в студиото. Има епохи, в които властният подтик към разкрасяване, към идеализиране живота на много герои, отклонява отделния човек, дори цели поколения, от пътя към историческото познание. Това е онзи инстинкт, който кара всеки народ да вижда най-вече величието в своето минало. Като опиянение от подвизите, оплискани с кръв, родени в мъчения и жертви. В 5 октомври 1912 година четата на Ичко Бойчев е в авангарда на частите от 7-ма пехотна рилска дивизия, които освобождават Горна Джумая, днешен Благоевград. На следващия ден се получава информация, че разбитите турски табори се консолидират в Кресна, за да посрещнат идващата от Солун армия и заедно да си върнат Горна Джумая. В бърз ход Ичко Бойчев с 64 четници и стотина доброволци стигат до дефилето и се барикадират в местността Света Петка. Само след няколко часа неговите бойци влизат в битка с 4000-ния аскер. Комитата разделя малобройния си отряд на групи от по 15 души, които се въртят в кръг. Първата група стреля, отстъпва място на втората, която продължава стрелбата. Така се създава илюзията, че хиляди българи бранят своята позиция. Тази непрекъсната канонада стъписва турците, които две денонощия не смеят да атакуват. Боеприпасите са на привършване, но тогава по зале слънце на 12 октомври идва помощта. Горна Джумая остава свободен град, а местността Света Петка ще бъде наречена Малката Шипка. Почти във всяко семейство в Горна Джумая е имал опълченец или войник, който участва в освободителното дело.
Успяват ли днес тези героични образи да свържат различните поколения и как според вас? Това, което казахме преди малко, опита да създаваме такива уроци, които са свързани с така наречените училища за юнаци, са едно от нещата, които дават възможността на малките да се докоснат до тази история. Разбира се, има много различни патриотични организации или пък инициативи, които са свързани с събуждане на спомена за тези хора, които дали са отдали по един или друг начин живота си в името на това ние днес да сме това, което сме. Ичко Бойчев е един идеален пример за това нещо и той, освен тези героични страници, които изписва с защитата, с чисто така воинските си задължения, е един много интересен пример, защото освен на чисто военните му задачи, той е и просветител, учител, будител в региона и по този начин той осъществява връзката между духовното и материалното, така да се каже. И един много добър пример за всички нас и жалко, че не се изучава толкова добре, както и той и другите такива примери за такива личности в историята, които наглед изглеждат обикновени, а реално погледнато извършват невероятни подвизи, дори не само на бойното поле, а и на културния фронт, така да се каже. Така е. След освобождението Горна Джумая добива нов облик. Градът успява бързо да се развие не само в икономически, но и в културен аспект. За духовното развитие на местното население, нека видим следващия репортаж. Малко след 1912 година се създават основните структури, свързани не само с административния, но и културния живот в Горна Джумая. Започва развитието и на просветна дейност. Изграждането на тези културни институции означава привличане на хора с образование и създаване на един значителен пласт градска интелигенция. Нещо, което в предходните години не се наблюдава поне така отявлено. В града има две начални училища, една прогимназия. След войните тук се установява Солунската гимназия, чиято сграда е построена през 1933 година. Т.е. това означава, че се привличат учители, инженери. Новите неща са в духа на модерните времена, характерни за Европа от първата половина на 20 век. Формира се градска култура, която, макар да я наричаме синкретична от много общности, да не говорим и бежанците с техния колорит, но градската култура в един момент става съвременна за епохата като цяло за Европа. Градската интелигенция не се ограничава само в своите професионални сфери, а се заражда стремеж и към духовно развитие. Започват да се създават, и това е именно в периода 20-30-те години, множество дружества на доброволни начала. Ние знаем за въздържателно дружество, дружество Пробуда, но имаме и туристическо дружество. Отново с модерни за епохата си представи и дейност. Имаме и съвременен хор, който започва като църковен хор, но в последствие се развива като хорово творчество и изкуство. В сградата на читалището обикновено се поместват всички тези дейности. От 1923 година има и спортен клуб, който се нарича Македонска слава, както и Есперанско дружество. Старите ориенталски навици постепенно остават в миналото. Все повече хора се включват в различни дейности и инициативи, свързани с образованието и новата градска култура, които оформят след освобожденския облик на Горна Джумая. Виждаме, че след освобождението започва просветителска дейност с отварянето на нови вече на читалища, на културни институции, което, както казахте и преди, е много важно за самия народ. Какво поражда тази потребност в хората? Стремежа към това да се модернизира самото общество. Града е бил под властта на султана. Там няма организирана такава държавна политика, която да подпомага така културното разрастване. Имайте предвид, че след войните за национално обединение, тук се стича една голяма маса от хора
бежанските общности, за които беше споменато преди малко, предимно от Кукуш и от Зарово, но има и от цялата географска област Македония. Това са хора, които носят един малко по-различен градски тип на мислене. Защото Горна Джумая преди освобождението е била малко градче. Нали? Да, ние след малко ще говорим специално и за бежанците от Зарово. Искам обаче да ви попитам, защо е важно не само да помним, но и да съхраняваме и разпространяваме историята от 1912 година и не само тази, а всяка велика история, която заслужава да бъде съхранявана. Ами дори и малките истории трябва да се помнят, защото чувството, споменът за това, кои са твоите предци, това, което те са постигнали, това, откъде идваш, всъщност е много важно, то е закодирано в бъдещото развитие на едно общество. И именно чувството за общност, това нещо, което събира хората в едно единомислие да действат заедно, всъщност поражда това пътуване напред, за което говорим, за този стремеж към прогрес. Хората, обединени от една покрусена, унищожена надежда след войните за национално обединение, намират в дружествата, които основават заедно, първо един отдушник на мъката, която са събрали от бежанския живот. Друго, те намират нещо, към което да насочат градивните си сили. Започват да създават първия театър. Първите кинопрожекции се създават. Създават се дружествата, ловно-рибарското дружество, въдържателното дружество, първия хор тук в града, театралната трупа. Тоест започва да се провежда един действително европейски модерен начин на живот, който е характерен за 20-30 години в цяла Европа. И по този начин хората засилват едно чувството за общност, едно започват своето дълго пътуване към прогреса и в същия момент запазват части от този спомен, който носят от Кукуш и от Зарово. И той е много, много ясно проследим в вечеринките, родовите срещи, които те правят и създават. И по този начин се създава изцяло един нов облик. От старото и новото се създава един модерен градски живот. И тъй като вече с вас открехнахме вратата, една година по-късно, през 1913 година, в Пиринския край се заселват бежанци от солонското село Зарово, които също допринасят за разнообразието на културния и духовния живот в Пиринския край. Регионалният исторически музей в Благоевград представя изложба, посветена на 110 години от преселничеството на българите от Беломорска Македония. Там сега ни води Деси Малинова. Здравейте, намираме се в една от залите на Регионален исторически музей Благоевград, където именно е разположена изложбата, свързана с село Зарово. А защо точно с село Зарово? Какъв е поводът, ще ни каже главният уредник в музея, отдел етнография, госпожа Хаджиева. Здравейте! Здравейте и добре дошли в залите на Регионален исторически музей Благоевград. В последните години организирахме серия изложби, свързани с представяне на културата на бежанското население, тъй като притежаваме така един богат фонд материални свидетелства за културата на българите бежанци от Егейска и Вардарска Македония. Но поводът да отправим своя фокус само върху едно чисто българско село, село Зарово-Солунско, което преди 110 години попада в пожарищата на войната, тази година е именно тази годишнина. От друга страна, другия ни мотив да организираме всичко това, за да го представим пред публика, е, че музеят притежава един много, много богат фонд с материални свидетелства за живота на това население в миналото. Именно от село Зарово-Солунско, благодарение на това, че тук и до ден днешен живее една общност, много организирана, на потомци и на заровци, които продължават връзката с своя род до ден днешен. И така преди 110 години, около 2000, всичките са това жители на
село Зарово напускат опожареното селище и тръгват по прашните балкански пътища да търсят нов дом, ново препидание и бъдеще за техните поколения. Но освен един вързоп дрехи, малко храна и нещо най-ценно като материално притежание, те пренасят през прекроените граници нещо много повече. Те пренасят културен опит и знания, пренасят своето трудолюбие, предприемчивост и волята за живот, който трябва да осигурят на поколенията. Именно това е техният огромен културен дял. В селищата, където те отсядат, в Югозападна България по-компактно, в село Белица, сега и Линденци, в Крупник и, разбира се, в Горна Джумая. Именно част от този бит и култура, който те носят със себе си и пренасят, можем да видим тук, нали така? Точно така. Това са предимно стари снимки, малко накити, повече тъкани за домашна употреба, елементи от облекло. И всъщност това е всичко, да. Част от тази жива история, или може би наследник на тази история, е и доктор Гранчарова. Точно така. Това е един забележителен изследовател на културното наследство на Заровци, дългогодишен уредник и директор на музея и един ентусиазиран така човек, който сплотява наследниците на Заровци. Благодаря ви. Отиваме и към доктор Гранчарова, която е тук. Благодаря ви, че приехте нашата покана, за да бъдете част от тази история и да ни разкажете част от тази история. Всъщност, вие сте я описали в книга. Това, което са ви разказвали жителите на село Зарово. Да, тази книга я пиша като наследник на един заровски род, Праматарови, и като историк, и като етнограф. Събирах материалите през 80-те години на миналия век, когато все още бяха живи носителите на народната ни памет. По сложни причини материалите останаха и така с идеята ни всяка година да правиме нещо в памет на нашите деди, се роди и тази да издадеме книгата преди години, разбира се. Така че тя стана възможна. 2009 година, мисля, като в нея успях да представя всичко това, което успях да събера за материалната и духовната култура на село Зарово-Солунско. Хората, които преди 130 години наравили вързоп дрехи само, малки деца на гърба, се изселват всички в Горна Джумая, основно в Крупник, и в Илинденци, и по-малко фамилии в различни краища на България. Освен това, което правим, всяка година да събираме заровската общност, да пътуваме до там, да се покланяме на нашите предци, на това, което е останало от тях, да събираме народната памет в книги. Пътуваме всяка година и сега в събота отново тръгваме за село Зарово, днес Никополи. Така че правим каквото можем. В същото време се опитваме да създадем един паметник, да направим един паметник на преселниците от село Зарово, за което вече имаме решение от Общински съвет Благоевград. Уточняваме мястото и в най-скоро време и това ще бъде направено. Правим всичко каквото можем в памет на нашите деди. Благодаря ви, госпожо Гранчарова, за да се запази родовата памет и да се помни за село Зарово. До кога ще остане изложбата? Само ще попитам накрая госпожа Хаджиева. Тази изложба може да бъде видяна до края на месец октомври, така че всеки, който има интерес да заповяда. Моите наблюдения са, че тук идват както потомци, стари потомци на Заровали, така и млади хора, които се интересуват от миналото на предците си. Благодаря ви. Наистина всеки, който иска, може да посети залата на исторически музей Благоевград на вторият етаж, за да може да разгледа тази интересна изложба, свързана с село Зарово. Деси, благодаря ти за това включване. Както разбрахме, изложбата ще бъде достъпна през целия месец октомври. Господин Алексиев, как са успяли всъщност бежанците от Зарово в тези тежки времена да съхранят културата и духа на Зарово и да я предадат на едните поколения? Доста трудна задача, като имате предвид, че
Те са бягали буквално за да спасат живота си с това, което носят на гърба си. Тоест това, което са успяли да носят в сърцата си и малкото багаж, което са успяли да вземат със себе си, достатъчно ясно говори за отношението им към спомена, за отношението и към това те да отстояват своята идентичност. Защото в повечето случаи, в малкото багаж, който са успявали да вземат, те са носили венчалните си дрехи, неща, които ясно открояват това, кои са в обществото и какво представляват. Така че тази връзка с тяхната идентичност ние се опитваме да съхраняваме днес в Регионален исторически музей Благоевград и силно се надявам да успеем да го направим, защото тези хора заслужават именно това. Те са дошли тук, защото са българи, защото трябвало да съхранят себе си като идентичност и го предават това на своите деца. А благодарение на тях ние днес може да се запознаем с тяхната история. Разбира се, с тяхната история, както и на всичките други бежанци от цялата етнографска и географска област Македония. Които напълно променят облика на днешен Благоевград. Много ви благодаря за това участие. А на финала на предаването в рубриката Родолюбие ви представяме стихотворението Думи на Надежда Захариева. Рецитира Карина Николова от Сандански. Душата ти с душата си поемам и моята кърви, но търпеливо, с нежни, с топли, с чисти, с меки думи. Един след друг бодлите ти отбожда, че утре заран пак светът ще чака, с любов и с добро да го нахраниш. А утре вечер страшна въртележка. Дали ще дойде ония миг, в който светът ще се насити и за мене, труха добро и обич ще остави? Не знам, но чакам. Казвам се Надежда. Така се разделяме до понеделник с Линия Култура от студиото в Благоевград. Приятна вечер!